новата политика, за новите изисквания, за новата визия на Министерството. Добре дошъл, господин Младенов. Благодаря. Благодаря, господин областен управител. Уважаеми дами и господа народни представители, господин кмете, уважаеми социални партньори, колеги. Аз с моя екип, с част от моя екип сме тук, ние за Стара Загора и в региона. Искаме да направим срещите, които правим традиционно с местните структури на Министерство на комисионната политика, с синдикатите, с работодателите, за да можем от една страна да видим какви са основните проблеми в социалната сфера. Вчера с последните промени в Кодекса на труда, които бяха направили, които вече регламентираха дейността на областните съвети за тристранно сътрудничество, ще дадат една по-голяма възможност и една по-голяма възможност да се направят и да се структурират по такъв начин областните съвети за тристранно сътрудничество, за да бъдат по-обедни. Под егидата на областният управител, всички структури на отделните министерства, които са на територията на област Стара Загора, работодателските организации, неправителствения сектор, синдикатите, за да може да се поставят въпросите и да се решават заедно. Това е една от основните цели – социалния диалог. Почти навсякъде в страната има изградени областни съвети за тристранно сътрудничество. Във всички министерства вече има изградени отрасловите и браншови съвети за тристранно сътрудничество. И вече повече от 6 месеца действа Националния съвет за тристранно сътрудничество. Защо социалният диалог е важен? Защото в ситуацията, в която се намира държавата, ние трябва да обединим усилията си. Местна власт, изпълнителна власт, законодателна власт, неправителствения сектор, гражданското общество, синдикатите, бизнеса, за да бъдем максимално полезни на хората. Особено в тази криза, в която се намира. Именно от тази гледна точка е важно да има, да се поемат конкретни ангажименти от всичките страни в диалога. Както от държавата, така и от бизнеса, така и от синдикатите. Вчера имахме Национален съвет за тристранно сътрудничество, където стартираха на практика преговорите между синдикатите и работодателите на национално ниво по отношение регламентирането на надомната работа, дистанционната работа, агенциите за временна заетост. Аз се надявам, че до края на месец април, по-точно до 27 април, те ще ни предоставят в Националния съвет за тристранно сътрудничество готови споразумения, за да може ние да ги приложим в българското законодателство. И да може да се регламентират тези дейности, тъй като това са едни от антикризисните мерки. Освен това, вчера, след срещи с консултативния съвет по пенсионната реформа и след моя среща с премиера,
се разбрахме да отложим малко нещата в пенсионната реформа. По отношение на възрастта за пенсиониране и за осигурителния стаж. Това не означава, че консултативният съвет ще спре да работи. Напротив, той ще продължи да работи с участието на синдикатите. Ще търсиме широко мнение на гражданското общество, защото такава реформа е абсолютно необходима по много причини. И финансови, и демографски. Но момента не е подходящ. По много причини. Пазара на труда, безработицата. Това е основното, върху което трябва да се съсредоточим. И успешно завършване на здравната реформа. И чак тогава можем да мислиме как да направим пенсионната система така, че да бъде хем устойчива, хем да се получават едни адекватни пенсии. И на трето място, не на последно, вчера се разбрахме с синдикатите и с работодателите в Тристранния съвет. От другата седмица стартират национални преговори между правителството, синдикатите и работодателите за сключването на едно национално двугодишно споразумение с ясно поети ангажименти от трите страни. Основна цел – антикризисни мерки. Помощ за бизнеса и за хората. Проблема, който ще стои най-остро от тази година, това е проблема с пазара на труда. Така че синдикатите и работодателите имат възможност до 16 февруари да дават своите предложения и след 16 започват преговорите с правителството. Надявам се до края на този месец или най-късно началото на следващия месец ние да подпишеме това споразумение. Това е национално отговорното поведение в състояние на криза, ако искаме да бъдем полезни на хората и на бизнеса. И няколко думи за оперативната програма «Човешки ресурси». Това е оперативната програма, която има най-голям брой бенефициенти в цялата страна. Тези средства се дават от Европейския социален фонд за инвестиции в човешки ресурс. В различни сфери – пазара на труда, обучение, квалификация, социално подпомагане, социални услуги, образование, интеграция на малцинствата, здравоопазване, условия на труд. Целият спектър, в който се инвестира в човек, в човешкият ресурс. Сумата, която е предназначена за България до 2013 година, е 1 милиард и 213 милиона евро. Когато ние дойдохме на власт, към 31 юли, бяха изразходвани или усвоени 30 милиона лева по оперативната програма. Само за 6 месеца ние сме платили допълнително още около 65 милиона, само за 6 месеца. И имаме около 40 милиона резерв, който е за авансови плащания. Плюс до края на годината ще платим не по-малко от 250 милиона лева допълнително по оперативната програма. Има сключени договори за над 500 милиона лева по оперативната програма. Отварят се непрекъснато нови мерки. И сега ще се спрем по-подробно на мерките, които са свързани с пазара на труда и с социалните услуги, защото те са важни, които действат в момента. Ще помоля колегите да вземат отношение. Тоест, нашите усилия са насочени от тук нататък да се усвоят в максимална степен средствата по оперативната програма «Човешки ресурси». Това е изключително важно. Но това зависи не само от Министерството на труда,
от управляващи органи, от междинните звена. Това зависи вече от самата активност на неправителствения сектор, общините, бизнеса, образователната система, нали? Целият този кръг, който може да кандидатства по оперативната програма. Ще помоля съвсем накратко първо господин Николов. ПМС 44. Докъде стигнаха нещата за работещите на половин работен ден? Възможностите, които се предоставят в тази връзка за работещите на половин работен ден по оперативната програма човешки ресурси адаптивност и другите мерки аз мога, развитие, което предстои и отново на работа. Благодаря, господин Младенов. Искам да кажа, че в момента приключват, а може би и колегите тук знаят, с комисиите, които са областните комисии, които предоставиха в Агенция по заетостта потребностите по разгледаните проекти и удовлетворените проекти по 44-то постановление. Прави впечатление, че почти във всички области потребностите от и подадените молби са повече, отколкото са разпределените средства. Вие знаете, че те са за 3 милиона лева, в които се осигурява при намалено работно време половината, около 120 лева доплащане на работниците, които преминават на намалено работно време. Какво е предприятие? Да, ние сега искам да кажа, тази информация ме ще получим и ще обработиме нещата. В зависимост от това, идеята е такава, че там където има свободен ресурс, това ще го предложиме съобразно точките да пренасочиме, така че да удовлетвориме максимално възможностите, които са. Не искам сега конкретно да говоря, тъй като то на национално ниво трябва да прегледаме нещата и от други области има също предложение, ще ги предложиме как да бъдат коригирани, но в тази връзка искам да кажа, че е аналогична, а от гледна точка на хората, които са намалено работно, ще преминат намалено работно време и работодателите, схемата, която сега стартира от този месец за адаптивност. Тъй като при сегашната схема по 44-то постановление получават като социална подкрепа тези 120 лева, докато в схемата те ще получават над 170 лева стипендия и ще имат възможността да се обучават. Това е различието в двете схеми, 44-то постановление и тази схема по оперативната програма адаптивност. И не знам дали, може би трябва и сега да или някой от работодателите, най-вече присъстващите, ако има да кажат, защо е този по-слаб интерес. Само, доколкото справката сега ще ви кажа, ако се не лъжа, едно предприятие в региона на Стара Загора е подало документи за адаптивност. А това е схема, която от гледна точка потребности на работодателите е по-добрата схема, тъй като хората през този период на намалено работно време ще могат да бъдат обучавани. Бюрото по труда информирало ли работодателите за тази възможност? Да, ако ми дадете думата, ще кажа какво става въпрос. Значи, консултирани са над 20 фирми, които са заинтересували от възможностите на програмата, схемата адаптивност. От тях активно наистина само една фирма е подала документи в бюрото по труда. Аз като допълнение към господин Николов мога да кажа, че работодателите първо изчакаха националното финансиране по 44-то постановление, където е по-лесно вземането на тия пари, защото при адаптивност става въпрос за избор на обучаваща организация, за организиране на самото обучение. Работодателите, което не е лошо, иска да се движат по пътя на най-малкото съпротивление, затова 44-то постановление беше по-удачното за тях. Но след като са изчерпани възможностите по 44-то постановление, аз смятам, че всички, които преминават на 4 часов работен ден, ще се възползват от възможността на адаптивност и ще бъдем активни в тази посока. Колеги,
работодатели, които са преминали на режим половин работен ден за своите работници и служители, имат възможност да кандидатстват по ПМС-44, където ще получат в разстояние на 4 месеца, удължихме миналата година, беше 3 месеца, в разстояние на 4 месеца допълнително половината минимална работна заплата всеки месец. Тези, които не успеят да се класират, могат да участват в програмата адаптивност. Докато при ПМС-44 парите са 3 милиона и се касае за около 6400 лица, в адаптивност имаме пари за 42 000 лица, където хората в разстояние до 6 месеца ще получат безплатно обучение по време, когато са на 4 часов работен ден, което те се изберат, квалификация допълнителна, което ще им се заплати 100%, плюс месечна стипендия от 176 лева всеки месец. Нали? Така че средства има, оперативната програма върви добре, отваря се схемата, от тук нататък вече ролята на бюрото по труда, бизнеса да бъде запознат, синдикатите, за да може хората да кандидатстват. Има пари и е грешно да не се използва този ресурс. По този начин помагаме хем на хората, хем на бизнес. Така че искам да се разпространи това нещо навсякъде в областта, за да се запознат и всички. Да. И мога да кажа и да допълня, че тъй като обучението става чрез ваучерната система и списък от обучаващи институции, доставчици на услуги, които са списъка с доставчици на услуги, се актуализира и се добавя съобразно указанията ежемесечно. Той е качен в сайта на агенцията по заетостта. Сега предстои неговото усъвършенствано от гледна точка прегледност, което се надяваме до края на другата седмица да бъде завършено. Освен това и ваучери по тази схема, както и по другите схеми без развитие, са раздадени и ги има в бюрата по труда. Така че всеки един работодател и лицата, които преминават на работно време, могат веднага да се възползват. Още повече тези фирми, които са кандидатствали и са одобрени по 44-то, но не им стигат в момента средствата, автоматично могат да преминат на този режим, защото те отговарят на изискванията за включване в схемата. Тоест, почти нищо друго те не трябва да правят, освен да се попълват ваучерите с цел да те да преминат в схемата адаптивност. Така че бюрата по труда в региона и в страната имат готовността веднага при кандидати да пристъпват към сключване на тези споразумения, в смисъл удовлетворяване на потребностите и насочване на лицата към обучаващи институции. Кажи за програмата развитие, която предстои няколко неща. Само. За развитие, следващата програма, която в рамките до 2013 година ще обхване 65 000 лица, тя е насочена към безработните. Преди всичко и работодателите. В смисъл такъв, работодателя, който има потребност от наемане на работна ръка, заявява своите потребности в бюрото по труда, срещу което бюрото по труда насочва и при одобряване на кандидат се включва в професионална квалификация, където според завис от степента на обучение, което трябва да придобие от 3 до 9 месеца, пак чрез ваучерната система, тези кандидати за работа ще бъдат обучени и с повишена квалификация ще бъдат предложени на работодателя, който да ги наеме и за период от 9 до 12 месеца той ще получи субсидия за наемането на тези лица. Схемата тук е такава, че агенция по заетостта чрез схемата осигурява 240 лева месечно заплащане и равностойно на това заплащане като задължение работодателя също трябва да участва с такава сума от 240 лева, която е за добавка към заплатата и съответните осигуровки, които се дължат към така формираната заплата. Другата част от схемата е предвидена към общините и държавната администрация. В смисъл наемане там ще може по същата схема да стане с предварително обучение и включване на заето с субсидиран период, който е същия. Разликата е тук, че на тях се плаща
тъй като са общински институции, се плаща минималната работна заплата плюс осигуровката, която се полага към нея, без да се изисква съучастие от страна на администрацията. Проблема какъв е, че тук има различия в длъжностите, които могат да се ползват, в смисъл такъв, че общински предприятия, т.е. които не са директно общината, и всички други нужди, които са необходими за извършване на дейности към общината и към държавната администрация, могат да бъдат назначавани хора. Ограничението е в самия конкретен щат на общината и на областта да не се назначават на такива административни длъжности хора. Освен това, не могат да се назначават и охранители по тази схема. Тоест всичко, което към читалищата може хора, които да помагат да дават информация, примерно да работят към където има БКС-та или други фирми, там могат да озеленяване, поддържане, съответното обучение за градинки, паркове, особено пътища, инфраструктура и така нататък, която може да се изграждат, могат да се обучат хората и да бъдат нети. Кога стартира схема? Схема развитие сме поели ангажимента по плана от 1 март. Но ние сме поели ангажимента, ако успеем с всички забележките, проектът е готов практически, ако може и по-рано да стане, да стартира преди 1 март. Въпрос е на уточняване и изчистване на някои бележки с оглед това проекта да отговаря на изискванията на оперативната програма. Ваучери също има, ще бъдат доставени веднага с стартиране на схемата в бюрата по труда, така че и тази схема веднага може да стартира. Другата схема, която е в ход, това аз мога, по която се извършва обучение на заети лица. Тя е пак чрез ваучерната система, в сайта на агенция по заетостта има качени раздадените до момента ваучери, те са над 800 вече в страната. Схемата също стартира от началото на месеца. За Стара Загора са 11 ваучера раздадени към момента. Казах ви тук, проблема е с пригледността ни малко и си го признавам, но вкарвайки непрекъснато, актуализирайки списъка на обучаващите институции, на този етап не е много пригледен, но ние сме взели всички мерки до средата на другата седмица, живот и здраве, да стане в много удобен вид, така че кандидата, който е да може да влезне в бюрото, след като види заявлението, а и от вкъщи може да го провери това, да види в града, където е, по професията, какви обучаващи институции има, за да се насочи към тях. И пак казвам, това е нашата, защото има някъде сигнали, че едва ли не се действат като корупционни схеми. Ние сме забранили категорично на нашите служители, това е хубаво да се знае от обществеността, да дават конкретни указания в коя обучаваща организация да отиде да се обучава лицето. Нали разбирате? Защо? Затова е списъка, затова го правим прегледен и бързо да могат да се ориентират хората, те да изберат, а не някой да им каже къде да отидат. Като дойде жалбата си заминава да. Служителя. Това е. Така че го имайте преди това. Благодаря. Господин Иванов, кажете накратко как стоят нещата с програмата Личен асистент, с парите, които са по държавния бюджет и парите по оперативната програма, които ще бъдат насочени. Благодаря ви, господин министър. Уважаеми дами и господа, значи програмата Личен асистент тази година по националната програма средствата бяха намалени и хората, които ще бъдат назначени по националната програма и вече са назначени, ще бъдат в размер на 4000 души. Те обаче ще бъдат компенсирани от оперативната програма развитие на човешки ресурси, където ние ще назначим 6200 души по оперативната програма. По този начин на практика на 100% ще бъдат компенсирани хората, ще бъдат компенсирани всички хора и всички желаещи, които желаят да се включат в тази програма, ще могат да се включат. За община, за област Стара Загора, общия брой, който е отпуснат е 117 души, 217 души, колкото е бил и миналата година на практика, които са били заети по тази програма. По оперативната програма ще има
три нива, т.е. ще има заети на 8 часов работен ден, 8 часа работния ден, на 6 часа и на 4 часа, в зависимост от лицето, което обслужват гражданите. Вече е стартирала националната програма, 3000 души са назначени по нея. В област Стара Загора са назначени 52 души. За оперативната програма от 1 март ще бъдат назначени всички и ще бъдат назначени 165 души. Това е по националната програма. Освен това, предстои да стартира и една нова програма, която с Агенцията по заетостта. Това е програмата за детегледачките, която ще в 8500 души ще бъдат назначени по тази програма и Агенцията за социално подпомагане ще бъдат обучители. Предстои Министерски съвет да вземе решение за, в най-кратки срокове за упълномощаването на Агенцията за социално подпомагане да може да извършва тази дейност. Това е по оперативните програми. Ако госпожа Наненска да каже допълнително как са помощите тук, изплатени ли са и какво е положението, ако обича. Искам да отбележа, че 5 от общините на територията на областта изготвиха проекти и по оперативна програма «Грижа в семейна среда за независимост и достоен живот на хора». И по този начин, чрез тяхните проекти, се увеличава броя на хората, които ще бъдат обслужвани, само че с социални асистенти и домашни помощници, което е така добре. Надявам се, че по-нататък и всички другите общини също ще се включат в изготвяне на проекти за усвояване на средствата по оперативна програма развитие на човешки ресурси в дейности, които касаят подобряване на живота на хората с увреждания. На темата, която искам да темата, с която искам да продължа, е как са се движили средствата изплатени по различните нормативни основания, по които не, са... Не, това не е необходимо, ако има въпроси допълнително. Защото има намаление на средствата, исках само да подчертая причината. Какъв смисъл намаление? Смисъл такъв, че анализа, който направих, считано от 2005 година до 2009 година, включително края, намалението по всички закони, по всички нормативни основания, е с над 70%. За мен причината за това намаление идва от прецизиране на дейностите на социалните анкети, които се извършват от социалните работници и също така насочване на хората, които ги подпомагаме към бюро по труда, откъдето се осигурява заетост по национална програма ОСПОС и по други национални програми, когато има работодатели, представители на бизнеса, които желаят да наемат безработни лица и които получават социални помощи. Това исках да отбележа като факт. Добре, благодаря ви. Това е важно, да. Добре, само за, понеже говорим за социални помощи, сега с промените в Закона за социално подпомагане, които бяха приети вчера в парламента, готвиме под нормативната уредба. Искам да ви информирам, най-вече за кметовете. Близо 50 000 човека в цялата страна, около между 45 и 50 000 човека в цялата страна, които получават социални помощи, които могат да работят и са здрави, ще полагат до 15 дни обществено полезен труд. И тези хора ще бъдат предоставени на общините. В зависимост, вече ще работят 4 часа, 6 часа или 8 часа, в зависимост от това каква месечна помощ получават като финансов размер. Кметовете ще имат единствено ангажимента да им осигурят работно облекло и да ги застраховат. И ги ползвате тези хора да помагат в общините, има за какво да се помага. В различни направления, така че по този начин това е практика в цял свят. Хората, които искат да получават помощи,
ще полагат обществено полезен труд. Говоря за тези, които са здрави, които могат да работят. Мисля, че промените ще бъдат готови до края на месец март и се надявам от 1 април. От 1 април се надявам да стартират нещата. Добре, благодаря. Главна инспекция по труда. Благодаря, господин министър. Уважаеми господин областен управител, уважаеми дами и господа народни представители, господин кмете, скъпи колеги, първо искам да изразя така радостта си от факта, че днес сме на територията на Стара Загора, центъра на една от най-динамично развиващите се икономически области в страната. И града, който за мен е един от най-красивите градове в България, така, икономическата статистика показва и един от най-динамично развиващите се като градове, не само като център на икономическа област. На територията на област Стара Загора осъществяват дейност предприятия от всички икономически сектори. Разбира се, така основен дял в икономиката на региона имат предприятията от добивната промишленост, те е свързани с производството и разпределението на електроенергия, предприятията за производство на храни и напитки, за производство на метални изделия, предприятия в областта на машиностроението, да не забравя и дърводобивната, дървопреработващата и мебелна промишленост. Прочули сте се в цялата страна с производство на много хубави мебели, търсени мебели от клиентите. Така, 77 предприятия от всички, които осъществяват дейност на територията на областта, обаче са предприятия от категорията високорискове, което представлява немалък дял от предприятията на високорисковите производства на територията на цялата страна. Високорисковите производства са били винаги обект на особено внимание от страна на инспекцията по труда и в случая на нейната териториална структура дирекция инспекция по труда Стара Загора. Това са обекти, които ежегодно се проверяват и към които така изискванията за спазване на или по-скоро контрол по спазване на изискванията за трудовото законодателство е постоянно на нашето внимание. През миналата година на територията на областта са извършени 2361 проверки, като ръста спрямо предходната около 23%. Няма да ви занимавам с цифри, които илюстрират така спазването на изискванията от страна на работодателите или по-скоро нарушенията, свързани с трудовото законодателство. Ще очертая само тенденцията, която е тенденция за цялата страна, да се увеличава с така чувствително дела на нарушенията, свързани с трудовите правоотношения. Или по-точно дела на нарушенията, свързани с забавеното изплащане на възнагражденията. Като за територията на Стара Загора, това е с около 6% пункта, което е казала, че не е, е далеч от така най-високите цифри, най-високите цифри в други региони на страната. Има констатирани 83 случая на работа без трудови договори, чувствително е завишен броя на актовете през миналата година, основен дел от тях отново са актовете свързани с неизплатените възнаграждения на трудовите възнаграждения. Благодарение така активната намеса на инспекцията в възникналите спорове по своевременното изплащане на възнагражденията на територията на предприятието, осъществяващи дейност, в предприятието, осъществяващи дейност на територията на областта, само за периода 23.9. 31.12. За около 3 месеца са изплатени около 780 000 забавени възнаграждения на работници и служители. Във връзка с увеличения брой на сигналите и исканията, са реализирани адекватно на това и по-голям брой проверки и всичко това, за което преди малко стана дума, така,
увеличение броя на актовете или по сериозната административна наказателна отговорност, която е потърсена през миналата година и следствие на така статистиката, която отчитаме във връзка с сигнали, искания и за най-вече в областта на трудовите правоотношения и още по-конкретно забавените изплащания. По отношение на травматизма на територията на областта, и не бих казала само поради така сложилата се така неблагоприятна тенденция за намаляване броя на работещите, и благодарение усилията на инспекцията през годините, особено след влизане в сила на закона за здравословни и безопасни условия на труд, трудовите злополуки чувствително са намалели. С цифрата от 16% и пак повтарям, дори да отчетем броя на така на част от да отчетем намаления брой на заетите в промишлеността, мисля, че това е една положителна, така бях подчертала се положителна тенденция, която, нали, сме длъжни да отчетем и която е много по-различна за като добър показател, положителен от други региони на страната. Независимо от обектите, за които вече стана дума, че голяма част от високорисковите обекти в страната са на територията на Стара Загора и на областта. Носители, естествено, на по-големия брой от тези злополуки са отрасли с така високорисково производство, добивния отрасъл, производство на машини, строителство и така нататък. Много добро е сътрудничеството между инспекцията и други контролни органи на територията на областта. Виждам, че инспекцията си сътрудничи с териториалните структури на МВР, на КАТИ, на районно управление на горите, на НАП, на държавна на автомобилната инспекция и така нататък. Да, тук бизнесът е много в Стара Загора, за което се радваме, и много важна ролята на инспекцията по труда, ако господин Маринов иска да добави, извинявай. Да. Съберем. Бих дала думата на него за повече. Къде са тези 7 смъртни злополуки през миналата година в мината? Значи, в различни отрасли, в които имаше точно този ден беше. Така, доста похвални бяха справките, чак ми неудобно да говоря. Но наистина това, което сме постигнали с изплащането на забавените заплати, в самите преговори вкарвам и лични контакти и по всякакъв начин в тази тежка финансова обстановка се мъчим да проявим разбиране, макар че пак сме на от първите места по актове. Гледаме да сме дори и партньори на работодателите, но в програмата, както гледам, днес ще посетим по-големите предприятия, където там, надявам се, като се срещнете и с управителите на предприятията и с работниците, също да кажа тяхното мнение. Ремотекс, докъде стигнаха нещата? Ремотекс, синдикатите и работодателите са постигнали споразумение. Никвото, също синдикатите ще вземат думата. Само последно от вчера са ми доставили работното облекло, така че днес ще бъда с нови работно облекло и предпазни средства. Стачката е временно спряна, подписали се споразумение за изплащане на заплатите и не съм постоянен контакт с тях, но колегите от синдикатите също могат да кажат. Аз на тези хора днес ще им кажа следното нещо, че ако продължават да не спазват кодекса на труда и предписанията и мерките на инспекцията по труда и продължават да се подиграват с хората и няма диалог с синдикатите и не си спазват ангажиментите с синдикатите, ще ги дам на прокуратурата. Нали?
Аз съм подготвил един доклад там за цялостните, за последните няколко месеца контакти ни с Ремотекс. Доста солидно количество актове са ми съставили и във всеки един момент търсим лични контакти с тях, колкото е сложно да върви диалога с тях. И Добре, на този етап сме постигнали някакво... Добре, днес ще ги видим. Аз благодаря. Да се върнем пак на бюрото по труда. Колега, колко трудови посредници работят и как върви тяхната дейност тук на територията? Делица трудовите посредници в Бюрото. В Стара Загора антикризисните програма на правителството, на агенцията по заетостта, на бюрото по труда включва като приоритет активизирането на трудовите посредници. Ние поддържаме контакти с... имаме картотека на работодателите на 1953 работодатели. По-голямата част от тях, разбира се, са така по-неактивни и по-малки, но с основната част от работодателите, големите, ние контактуваме и работим много добре. Пример за това е ДЗУ Стара Загора. Господин Стаев е тук и може да потвърди така отношенията добрите. Те са и работодателя, който ни е разкрил най-много работни места през предходната година. Миналата година с тези 400 работни места, да, ли беше? Да. За кабелите? Да. Благодаря. Добре. Работим. Аз не мога да кажа, че Стара Загора е оазис в кризата, но по-добре стоят нещата. Да. Може да се каже, че сме нашите резултати и показатели за безработицата в Стара Загора и в региона, в община Стара Загора са по-добри от средните за страната и от средните за областта. Като брой разкрити работни места, брой устроени на работа. Аз в бюрото по труда искам да кажа, като това е като в изпълнение на антикризисната програма на Агенцията по заетостта, пък и на Министерството на труда и социалната политика е така добрите отношения и контакти с синдикатите, с общинските администрации, с господин професор Танчев може да сподели с вас впечатление. Работим в пълна координация, което е така добре за общината. Също съвета за сътрудничество. Аз искам да изкажа, ако е възможно пред вас и ако има някакво значение, това е благодарност към синдикатите, двата в лицето на госпожа Данелова и господин Михайлов и включително и секретаря на подкрепа господин Красимир Стоянов, където работим в отлична координация, също и с работодателските организации. Аз мисля, че това са така предпоставки за добрите резултати на бюрото по труда през 2009 година. Надявам се през 2010 година също. Аз отдея започнах да говоря за програмите. Ние работим много мащабно по оперативните програми, по човешки ресурси. Над точно 767 човека са подали заявления в бюрото по труда за включване в квалификация като заети по операцията Аз мога. Те са оценени и предстои връчване на ваучерите. Господин Николов спомена, че ми връчили до сега само 11 ваучера, но ние започнахме едва в понеделник. Сега, например, предстои в петък в ДЗУ да връчим над 70 ваучера на работници и служители, които желаят да бъдат квалифицирани. Работим много добре и по проект Шанс за младежите в България. Ние имаме амбицията всички регистрирани млади хора в бюрото по труда до 29 години да минат на една консултация в бюрото по труда, да бъдат мотивирани и да бъдат включени в възможностите за обучение по тази програма. До сега са минали 701 човека, започнали са обученията, 138 човека са включени в тези обучения, като предстои още, това са една шеста от възможностите по програмата за обучение. Колега, да не забравя. Свързвате се с АЕС, ТЦНО, мисля, че бех. Искат разрешение за 43-ма турски граждани да продължат да работят. Няма да им дам разрешение. Да намерете им подходящи български специалисти, които да работят там.
Значи, още днеска се свързвате с тия хора и им казвате. Това е положението. Ако няма достатъчно в Старозагорска област такива специалисти, в страната, господин Николов, приключваме с тях повече. Да знае инспекцията. Господин министър, поддържаме много добри отношения с АЕС Гълъбово. Знаем за проблема, има съпротива от страна на работодателя, те искат да си наемат така хора, които те желаят. Аз искам да ви уверя, че сме свели до минимум възможността и въобще разрешенията за работа. Действаме координирано с инспекцията по труда, с така, колегите от съседните бюра да удовлетворяваме желанията им за работна ръка. Просто казвам какво да правите. Да, благодаря. Добре. Минека и синдикатите и работодателите. Спойте, колеги. Да, госпожа. Да, спойте. Само, че включете се микрофона, вие го изключете. Да, действително, първият ден рано сутринта работодателя не допусна колегите, т.е. синдикалистите. В следобедните часове за половин час с колегата реагирахме от инспекцията, тогава не допуснаха. Успяхме да погледнем в халетата. Вие днес, предполагам, ще имате такава възможност да погледнете. Доброто е това, че явно за един ден, въпреки че не уверяваха, че в рамките на 10-15-20 дни няма да има работно облекло, да не говорим за студозащитно работно облекло, но разбирам, че това вече е направено, значи може, въпросът е на натиск. Защо трябва да се стига до там, това е вече друг въпрос. Рано сутринта след нашата проверка в следобедните часове, колегите бяха извикани и беше предложено споразумение за прекратяване на стажката и изплащане на заплатите. Ние вече нямаме като че ли доверие и събранието, което беше проведено във вторник по обяд, така прие втората част от предложението за изплащане на заплатите. Първата част не беше приета, но се стигна до едно така приемливо, в което аз пак се съмнявам, защото много са накъсо сроковите. Ние прекратихме вчера стачката, не бяхме вече в стачка, но сме в стачна готовност за това, защото между 11 и 17 трябва да се изплати неизплатената част от заплатата за месец ноември, за целия състав. Месец декември аванс и заплата, т.е. целият месец декември трябва да бъде изплатен до края на февруари месец. Сами разбирате, става дума за 10 дни. И след това януари, февруари и аванс за март трябва да бъде изплатен до края на месец март. Твърди кратки срокове, да, нас така не удовлетворява това, защото вземанията на хората вече са над 2000 средно на човек, но поставяйки условие, че видите ли, ако еди кой си, в случай имат предвид Минимарица Исток, ние днес ще бъдем и там и ще разберем, защото нямаме достъп до това. Какви им са? Значи, те твърдят в разговорите, които правихме, господин Маринов, стана дума за около 3 милиона, които дължат, от които около 1,5 милиона са заплатите заедно с осигуровките. Но аз това се опитах чрез колежката в Раднево. Мисля, ти имаш ли някаква информация? Дали е точно така? Добре, ние ще бъдем днес там. Ще бъдем на едното и на другото място и ще разберем. И в този смисъл, в тая връзка ние искаме във ваше име и в лицето на господин Никол гаранции, че това, ако е така, и ако наистина Минимарица Исток се издължат или има други държавни структури, които имат дългове към Ремотекс и успеем това да го направим, ще бъдат изплатени. Вижте, колежки, аз на частна фирма няма права гаранция. Ние сме държавни институции. Или ще спазват законите тия хора, или просто няма да ги има. Това е положението. Аз честно ви го казвам това нещо. И ще им го кажа и на тях. Аз с частна фирма каква гаранция да му давам? Той е длъжен да спазва законите в страната. Те трябва да гарантират към министъра. Естествено, че те трябва да гарантират. Как аз ще им гарантирам? С областни управител. Добре. Ще отидем там днеска след обяд и ще ги видим тези неща. Мишо, заповядай. Благодаря, господин министър. Значи, ако разрешите само две думи в контекста на разговора за Ремотекс, там едва ли не изпитват едно чувство за недосигаемост менеджмента на предприятието, за ненаказуемост. Може би това е от времето на предишното управление. И дори заявиха и в прав текст и на хората от инспекцията, че ще плащат
независимо от това колко и в какъв размер са актовите, но ще бъде така, както те кажат. Аз мисля, че една такава политика, водена от този менеджмент, е порочна, още повече, макар че и сега в пространството витае съмнителността на тази сделка. За какво го казвам това? Защото в много такива предприятия се налага да се извършва един следприватизационен контрол. В това именно ми е мисълта и за това давам за пример и Ремотекс. Няма да е зле, ако това бъде поставено и в Националния съвет, ние чрез нашите структури ще ви уведомиме, да се, доколкото е възможно, безспорно, да се извърши един следприватизационен контрол, защото много от предприятията и то много от структуро определящи предприятия на икономиката в дадена област или в даден регион бяха едва ли не доведени до фалит, разорени работещите тях, което най-много вече нас не подпира, освободени от работа и така нататък. Значи, какво стана? Така се получи, че чрез тази приватизация се увеличи безработицата. Аз мисля, че целта на всяка една приватизация беше да се оптимизира производството и да се ангажират колкото е възможно повече хора, повече човешки ресурс. Така че това ми е молбата. Може би в следващите разговори да се обърне внимание за след приватизационния контрол. А както и в частност сега на Ремотекс, ако се наложи. Добре, други проблеми имаме ли по предприятията някъде? Да, заповядайте, колеги, който иска може да взема отношение. Благодаря. Благодаря, господин Младенов, за изчерпателната информация, както на всички други членове на екипа. Казвам се Румен Георгиев, буквално от няколко дни съм председател на Клубната работодателя на Стара Загора, който включва 100 юридически субекта фирми, които са предимно от средния и малкия бизнес. Това, което чух тук, беше изключително полезно. И това, което ще направим буквално в близките дни с всички колеги от Бюро по труда, НОИ, Инспекция по труда и така нататък, да можем по най-бърз начин да популяризираме тези мерки и програми, които вие така споменахте, благодарение на нашата така добра практика като комуникация между нашите членове. И просто ще помоля местните така институции, аз разбира се, че нашия секретар ще влезе връзка с вас за една съвместна среща с всички наши членове, на която просто всички тези неща да ги кажем по още един път и там ще има и други въпроси, ако разбира всички тук имат тази нагласа. В условията на тази криза, която в момента така бих казал така по-грубата дума върлува, много от работодатели, така предимно от средния и малкия бизнес, нямат дори време да се запознаят с всички тези мерки. И затова е нужно тази комуникация, този диалог да продължи съвместно така по най-бърз начин в близките месеци, за което аз ще имам ангажимент. Благодаря. Аз също благодаря. Благодаря ви, Олег Стилов, председател на Търговско-промишлена палата в Стара Загора. Аз си мисля, че въпреки всичко, което се случва в Стара Загора, което е неминуемо от произхожда от кризата, тези конкретни примери, които наистина не са най-добрите и не са и са стигнали до това ниво, ние партнираме добре с всички представители тук на масата и мисля, че това би трябвало да бъде потвърдено. Така че от гледна точка и на информация, която имаме, от гледна точка и на решаване на различни проблеми, ние участваме заедно в други съвети, в които търсиме форми за решаването на проблемите. Снощи в партньорство с клуба на работодателя, а и с другите работодателски организации, ние сме готови и имаме конкретни предложения във връзка с от наша гледна точка подобрение на Кодекса на труда. Имаме конкретни предложения. Естествено, няма да ви запознаваме сега, но тези предложения би трябвало да ги съгласуваме, може би, и на ниво, заедно с партньорите, те да бъдат реалистични, да бъдат приемлени за нас. Имаме нужда този кодекс да стане по-адекватен на сегашната ситуация. Има какво да се прави. Така че ние сме готови да направим една такава работна група. И няма да говоря за други конкретики, ние сме готови, отворени сме да съдействаме, да медираме различни процеси и това го правим на Старозагорска територия, мисля, че относително успешно. Така че заявявам и нашата готовност и в бъдеще да продължим да работим в тази насока. Аз обаче ще използвам така взетата дума да спомена за един проблем, който може би е малко встрани от темата, но касае вашето министерство. В Стара Загора изпълняваме един много сериозен за нас проект с съдействието на
известен тенисист Емануела Малеве, което доведе тук в Swiss Clinical. Това е една сериозна швейцарска фондация. Благодарение на помощта на нея, в Стара Загора правим един проект за ортопедична помощ на деца с проблеми. Вече над година работим с швейцарски техници, швейцарски лекари, идват всеки месец тук в Стара Загора и вече над 80 деца са получили много адекватна помощ, която в България не можем да получим тази помощ. Тук нашите лекари в Стара Загора, в болница, сега базата на този проект е болница Иван Рилски, изключителна възможност имат да споделят опита и ние вече над година работим по този проект. Българо-германският център е един от партньорите по този проект. Там ни е базата, технологичната база за ортопедични, те имат много добра, адекватна, сертифицирана вече от нашия проект работилница. Имаме едногодишен договор и много успешно работим. За съжаление, в момента от 23.10 с писмо до вас има молба от Българо-германския център за продължаване на този договор. За съжаление, този договор не е продължен. И швейцарците идват сега на 23-ти и от Българо-германския център ни казват, ние нямаме продължение на договора и просто този проект има голям риск да се бламира. А това ще бъде много неприятно за Стара Загора като цяло и аз мисля, че и за България, защото това са уникални технологии, които ние получаваме. Така че ние си плащаме на Българо-германския център по този договор. Молбата ми е просто формално. Аз си мисля, тук може би някакси бюрократично писмата се загубени. Молба към вас да се действате. Носим документите в момента, просто да продължим тази успешна работа, която е полезна и за града, и за страната ни. Благодаря ви. Дайте ми ги документите. Тук ли е нашия представител на центъра? Или го няма? Добре, дайте ми ги тези документи. Благодаря. Добре. Други представители? Огнян Тодоров се казвам, председател на Общинския съвет на Конфедерацията на работодатели и индустриалци в България, Стара Загора. Искам да изкажа задоволството си от срещата в настоящия момент, както на министър Младенов, така и на господин Николов за тази среща. Смятам, че мерките, които са предвидени и разработени и се осъществяват, са много добре за българския бизнес. Те действително ще подпомогнат хората в бизнеса в тежко положение. И тъй като аз също съм представител на малкия и средния бизнес, искам да кажа, че много от работодателите в малкия и средния бизнес са в ситуация на оцеляване. И в тази връзка много от тях не са получили необходимата информация за подобни програми, защото съзнанието им е заето с оцеляването. Затова бих искал да обърна внимание, да не мислите, че хората и работодателите от този род бизнес не са заинтересовани от тези програми, а просто са в такава ситуация, че не са получили достатъчно информация или нямат възможност да се обърнат и да разберат повече. Затова молбата ми към организациите и към вашето министерство е повече търпение и настояване. Ние като работодателска организация, заедно с клуба на работодателя, Търговско-промишлената палата, също правим всичко необходимо, за да информираме колегите за тези възможности. Ще засилиме тази роля с нашите структури, това ви го обещам. Добре, благодаря. Да, благодаря ви. Господин Кмете. Благодаря ви, уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа. Аз най-напред бих искал наистина да ви благодаря за това, че вашето министерство подготви такава програма, да обиколите областите, да обиколите различни региони. Може би, не знам дали ще бъдат всички. Но моите благодарности са за това, че не пропуснахте Старозагорска област. Не го казвам само протоколно. Благодаря ви и на вас за оценката, която давате за развитието на областта и на община Стара Загора. Това е факт. Стара Загора като център е един от най-бързо, интензивно, динамично развиващите се в икономическо отношение и не само
и комплексно, бих казал, във всяко едно отношение. Вярно е, че като всички останали български общини, община Стара Загора изпитва определени проблеми в ситуацията, в която се намираме, но това е пък нашата задача. Като казвам нашата, имам предвид всички хора, които имат ангажимента и в управлението на общината, и в социалната сфера, и в сферата на икономиката, като широко понятие, да търсим оптимални решения. Бих искал да отбележа, че работата ни с, най-общо казвам, с социалните служби, разбира се, с бюрото по труда и с НОИ и с инспекцията по труда, да не чуе дяло до настоящия момент е, така бих казал, на едно добро ниво. Мисля, че нашето взаимодействие води до решаването на много от въпросите и проблемите, които възникват, които съществуват. По отношение на това, което ни беше представено, съвсем накратко, не мисля ще да ви ангажирам продължително, но по отношение на информацията, която дадахте и вие, господин министър, и хората от вашия екип, считам за много добро опциите, които така съществуват като възможност общините да се възползват от това, което вие дадахте като пример, разбира се. Нещо, което е изключително важно и в последната година, като че ли тези възможности намаляха, но аз виждам, че вие мислите и по-нататък в, може би, недалечно бъдеще, ние ще имаме възможност да се възползваме от тях. Така че това е наистина нещо добро за българските общини и там, където е възможно да бъде реализирано. Искам да ви кажа, че община Стара Загора е една от общините, която е с различни потребности, хората с различни увреждания, на различна възраст и така нататък. И в този смисъл, може би след малко и на брифинга, който ще бъде даден, аз искам специално да ви благодаря за съдействието и помощта, която оказахте, за това да можем отново да получим възможността тази година да направим един сериозен ремонт на социалния дом, така наречения дом на инвалида, защото миналата година възникнаха определени проблеми там. Даже в някои моменти се спекулираше с този проблем от страна на някои политически сили. Аз в никакъв случай не бих искал да политизирам нещата и не съм си го позволявал. Даже мога да ви кажа, че в работата с службите от вашето министерство никога не сме поставали подобни проблеми. Напротив, опитваме се да оставим политиката на страни и да си вършим работата. Но моите благодарности са за това, че на базата на указанията, които ни дадахте за разработването на проекта за ремонта на дома на инвалида, ние успяхме да направим един добър проект в две части и той беше одобрен. Така че аз ви благодаря за това. Получих официалното писмо, за което ми споменахте и се надяваме, че не в далечно бъдеще ще имаме възможността изцяло да реализираме нещо, което е от съществено значение и за дома, и за региона. Аз бих казал най-вече за хората, които живеят там. Благодаря ви. Да, аз благодаря, господин кмете. Тази година ще направим всичко възможно да го завършим обекта, за да може да има едни нормални условия за работа. Уважаеми господин министър, уважаеми господин областен управител, господин кмете, уважаеми колеги, искам да благодаря за предоставената ви възможност да бъдем в този формат, да обменим важна информация, която касае всички нас. Аз се надявам, че посещавайки големите областни центрове, ще намерите време в вашия запълнен календар да посетите моя роден град, община Казанлък, община, която има какво да се похвалите, и като имаме няколко добри проекти, които не само са спечелени, но добре са изпълнени и са завършени.
Така че имаме какво да покажем и се надяваме, че тези проекти, които са внесени във вашето ведомство, ще бъдат одобрени, тъй като, както разбрахме, от вас тази програма, която третира тази материя, човешки ресурси, разполага с огромен финансов ресурс, който трябва да бъде усвоен. От всички нас зависи дали тези пари ще стигнат до крайните бенефициенти, а тези бенефициенти са както общините, така са и социални домове, така и училища, така и детски заведения. Просто един широк спектър от бенефициенти, така че нашата задача е да ги доведем до тези хора, тъй като България има нужда от тези пари, при които бяха спрети при предишното правителство и сега, благодарение на правилната политика, която водите вие като министър, благодарение на усилията, които са положени, отново се гласува доверие на правителството на ГЕРБ, така че тези пари отново са предоставени и от нас зависи ние да ги оползотворим максимално. Аз като народен представител мога да ви уверя, че групата народни представители от ГЕРБ изцяло подкрепя всички ваши законодателни инициативи, стоим плътно зад вас, имате нашата подкрепа, нашата помощ и това го показваме с нашето участие в пленарна зала. Вчера ние гласувахме промените в кодекса. Както знаете, добрата новина е, че вече петък, разпети петък ще бъде почивен ден. От тази година ще имаме 4 починени за Великден, нещо, което е правилно, което трябва да стане отдавна, като православна страна трябваше да отразим и този ден, да бъде неработен ден. Така че ние стоим зад вас, ще ви подкрепяме. Надявам се и вие да подкрепите всички наши добри идеи и наши начинания, за да можем заедно да се поздравим с успех в края на нашия мандат. Благодаря ви. Аз също благодаря. Аз ви обещавам, че ще посетя и Казанлък, само че ще намерим подходящо време за това. Да, като са дрозите. Там няма казан. Там е чисто. Други желаящи има ли да вземат думата? Виждам, че няма. Още веднъж искам да ви благодаря за това, че сте тук. Считам, че стана един добър диалог с господин Младенов. Една среща мина много добре. Закривам заседанието.